изпаднах в Набагой Георгиев най-дълбоките страхове. И сега смятам да ровя дълбоко, такова да поровя тук, да намеря нещо, за което да се хвана стабилно, да се закача и да се върна като една добре установена мозъчна параноя в съзнанието му. Наяве. Ти загуби дуела и мястото си в племето, но играта за теб не е приключила. Намираш се на острова на Отшелника. Преди сливането на племената ти ще имаш възможността да се върнеш в Survivor. До тогава имаш две задачи. Да построиш живота си от нула на самотен остров и да помислиш защо стигна до тук. Успех! Сама съм на този остров, още ми е по-добре. Няма да ми липса най-накрая никой да обяснява. Божана, много говориш. Божана, много не знам си какво. Саш си готва само аз. Ще си ям само аз. Благой Георгиев, мразя те! Шеф Благой Георгиев, станах част от класически сървайвърски буламач. От тия треторазрядните ресторанти, каквото е останало от по-ефтините продукти, и така го начопват и го слагат в една тенджера и правят такъв тюрлюги веч. Идеално! Това ли ми е къщата? Само аз съм си тука. Ще изпукам. Не искам тука да виждам нито Станилия, нито Снежана, нито Чефо, нито Тино. Те и те са ученичетата и тях не искам да ги виждам. Те милинките се съдържат там. Петорката, 12-ти Б до края и те, така че не мисля, че тук ще виждам някой от тях. Е, сега тук мога да си говоря колкото си поискам, по цял ден. Мога си вода монолози. Никой няма ми казва, но защо пък говориш много? Е, сега гледайте колко говорене. Е, сега гледай колко говорене стане. Е, сега няма да млъкна. Аз там в това племе след разнищването на цялата схема и осъзнаването, че всъщност Едис спала тази албанска нещастна. Всъщност седи в дъното на цялата гняз и че всъщност той от ма си много си приятна и си много готина и си не знам си какво. Ще ми стане на заготовка за Адана кебаб. Е, тук само няколко седмици да минат. Бързичко така. Започваме с разбор на играта, как се стигна до тук. Започваме с едни випове и с банда деца, които не знаят какво им се случва в живота. За тях те са минали, така, не първо за випове. Виповете бяха супер, обаче вися тия оговорки. Седнали си на кръчма, разбрали си се как ще си игра, тя иде с Survivor. Доша, никакъв шанс. С жената с четирите вежди аз. Ви са тия работи, бе, бе. Аз се разделям, с който искам се разделям. Другите се разделят с мен, просто. И усещат празнината без мен. На албанската те така ще и повеям от по-далече. Там чичото от ретро-фолк клуба, него какво се сплува му кам чао. Ще му пожелая чао, като го виждам да си тръгвам. Надявам се, че днес кръщата ми наистина е успяла да отвори леко пердетата зад мозъчната кухина на Жоро Валентинов и да успява да му напомни: Жоро, на Божана и пукаш истински за тебе, братле. Не отивай в света на четирите вежди. Върни се.